А сега ми позволете да дам думата на президента на републиката, господин Румен Радев, за откриване на кръглата маса на тема «Хората с увреждания като ресурс на първичния пазар на труда, предизвикателства и решения». Заповядайте, господин. Уважаеми господин заместник министър, уважаеми ръководители на агенции, уважаеми представители на Националния съвет за интеграция на хората с увреждания, уважаеми господин Велев, уважаеми представители на работодателските организации, професор Статев, виждам представители на образователните институции, уважаеми дами и господа. Първо искам да ви приветствам с добре дошли и да ви благодаря за големият интерес и съпричастност към това събитие. С радост влизам в ролята на домакин и откривам кръглата маса на тема «Хората с увреждане като ресурс за първичния пазар на труда. Предизвикателства и решения». Много актуална за нашето общество тема. Поех ангажимент да организираме тази кръгла маса още миналата година, след няколкото срещи, които направих с представители на хората с увреждане в навечерието на Международният ден на хората с увреждане. Искам да направя едно уточнение, че тази кръгла маса съвпада с периода на протести на майките на деца с увреждане, към които трябва да бъдем съпричастни, дълбоко съпричастни като общество, които изискват бързи и справедливи законови решения и финансови ангажименти. Затова, бидейки напълно солидарен с майките на децата с увреждания, искам да заявя, че целта на този форум е да постави много по-глобалната тема за пълноценната интеграция на всички хора с увреждания в нашето общество. А това е наистина една много глобална, много сериозна тема. За такава пълноценна интеграция можем да говорим, според мен, когато преодолеем ред психологически бариери и когато има изградена такава обществена среда, че децата с увреждане, разбира се, като изключим най-тежките случаи, да постъпват в детска градина наравно с другите. Да учат в училища и висши учебни заведения наравно с другите и да се реализират на пазара на труда наравно с другите. Според мен критерият за пълноценната интеграция, това е трудовата заетост на тези хора. И ако погледнем статистиката, по данни от регистрите на Националния осигурителен институт към месец юни тази година, в България има около 445 000 граждани, които получават лична пенсия за трайно намалена работоспособност. Малка част обаче от тях работят по трудови договори. Специализираните предприятия за хора с увреждане, част от тях посетих, с техни представители се срещам, едва функционират и при тях има множество проблеми. Но големият проблем е, че те обхващат само една малка част от хората с увреждане. Останалата огромна част остават извън пазара на труда с всички последствия за нашето общество. Причините са много. Мога да открия все пак някои от тях. И това са културата на възприемане на тези хора. Това са психологически причини, психологически бариери. Дори в голяма част от тези хора, тяхната липса на достатъчно самочувствие и борбеност и вяра.
да търсят своето достойно място в нашето общество. А също така и психологически бариери в самите образователни институции, в бизнеса, в цялото ни общество за пълноценно, равноправно приемане на тези хора. Затова се радвам, че не сме тук заедно, защото трябва според мен да има дебат. Да има дебат по важни теми. Важно е да се осъзнае, че заради своето увреждане тези хора имат ограничения да изпълняват дадени функции в дадена дейност. Но те могат и са доказали, че развиват редица други важни качества, умения и таланти и могат да бъдат отлични служители и работници. И затова имаме своите добри примери. Важно е да осъзнаем най-важният проблем според мен. Това е, че дългът ни като общество към тези хора съвсем не се заключава в това да осигурим някаква лична пенсия или социални помощи. Това е най-лесният начин тези хора да бъдат изключени от обществото. Разбира се, това е задължително. Но това е изпълнение на някакъв обществен дълг, но според мен не и на моралния дълг. Моралният дълг, който имаме всички ние, това е да направим така, да изградим такава обществена среда, че тези хора да бъдат включени пълноценно с трудова заетост и да се чувстват достойни и пълноценни граждани на нашата държава. Ето тогава можем да говорим, че България наистина е цивилизована държава. За това трябва да има много, много неща, които да се случат. И като образование, и като професионално и специализирано образование, и като квалификация и преквалификация, и като социално предприемачество и социална подкрепа, и като най-вече възможности за равноправна трудова реализация на първичния пазар на труда. Много се радвам, че днес тук сте всички вие, представители и на организациите на хората с увреждания, и на образованието, на бизнеса, на държавата, на местната власт. Защото само заедно, дебатирайки открито тези проблеми, ние можем да ги решим. Използвам, че и медиите са тук и ви призовавам за популяризиране на добрите примери. Има много добри примери. Аз съм говорил с професор Статев, надявам се, че и той ще изложи тук част от своята програма и за включване в образование. Имаме чудесни примери и в областта на бизнеса, където хора, и то с значителни увреждания, стават пълноценни служители, много лоялни, професионални и изгодата е за всички нас. Така че обръщам се към вас, нека да популяризираме тези добри практики, нека даваме шанс, нека бъдем по-толерантни, по-човечни, по-отворени един към друг и да мислим единни като общество. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Първо искам да ви благодаря за това, че всички участвахте днес, отзовахте се на тази кръгла маса и то с много пълноценни дискусии. За мен най-важното е, че всички се обединихме около една обща цел. Това е пълноценната интеграция на хората с увреждания в нашето общество. Трудно постижима цел, защото тя изисква една дълбока и продължителна обществена трансформация. За визиране на тези хора от консуматори на обществени блага под формата на социални помощи или, както и бизнесът претендира в някои отношения, фиктивна трудова заетост към хора, които дават реален принос в производството на обществени блага. Също така трансформация на самите хора с увреждания от човек затворен вътре
в своите проблеми към пълноценен, достоен, активен гражданин на нашето общество. Има, разбира се, доста бариери за постигане на тази цел. Станаха ясни и днес. Бариери от всякакво естество. Нормативно, организационно, техническо, финансово, психологическо. Но пътят за тяхното преодоляване, те трябва да падат една след друга, най-важният път го показваме днес. Диалог, откровен, конструктивен диалог между всички заинтересовани страни. Искам да благодаря специално и на двете страни, и на хората с увреждане, че бяха така отговорни, и тук се чух и мнение, и благодаря на господин Долапчиев, че самите хора с увреждания не искат да разчитат само и единствено на помощи. Те искат трудова и обществена реализация и даже са готови за натиск с определени инструменти за постигане на тази реализация. Искам също така да благодаря и на представителите на работодателските организации, и господин Велев, и инженер Илиев, за това, че бяхте абсолютно откровени в показването на интересите на бизнес. Не толкова за да се отстояват неговата конкурентоспособност и постигането на печалба, а за да представите реалната картина какво би се случило, ако ние стимулираме трудова заетост само заради някаква помощ на тези хора, участвайки в процеса на труда фиктивно. Не, те трябва да участват активно и пълноценно. Тук, за да постигнем това, такава структура и качество на работната сила на хората с увреждания, трябва да се извърви един дълъг път. Мисля, че много неща са свършени, но трябва още много да работим. Първо, за информацията. Трябва да има такива информационни платформи, които да между всички заинтересовани страни и организации на хората с увреждания, и работодателски организации, и агенции, и министерства, да тече и да е достъпна тази информация. Много е важно също така критериите за експертните решения. Поне трябва да станат по-подробни. Аз съм съгласен, че трябва да има не само даване на някаква категория на инвалидност, както беше посочено за 100% инвалидност на долните крайници, се дава оценка за 100% инвалидност. Тук се сещам за един от най-популярните президенти на САЩ, Франклин Делано Рузвелт. 100% инвалидност на долните крайници. Президентът с най-дълъг мандат в историята на САЩ. Всъщност единственият президент с повече от два мандата, който води страната и нацията успешно за излизане от голямата депресия и във Втората световна война. Такива примери има достатъчно и при нас. Хора, които с увреждания, давам пак пример на долните крайници, се интегрират чудесно в професии, които искат образование и интелектуални способности и умени. Да не търсим само ниско квалифициран труд. Това не е решението. Но освен информацията и споделяне на всички възможности, освен нови стандарти, нови критерии, всички обръщаме очи към образованието. Аз съм напълно съгласен и още миналата година дискутирахме това състояние, че ако децата с увреждане не тръгнат в детска градина заедно с другите деца, ние не можем да искаме на изхода като възрастни те да бъдат възприемани наравно с другите. Да търсим от тях резултати наравно с другите. Затова трябва много усилия и на държавно ниво, и на местно ниво, така че да започнем тази интеграция от най-ранна детска възраст. Детска градина, училище, ВУЗ, и тогава
нормално, естествено, ще дойде и пълноценната реализация на пазара на труда и на възприемането на тези хора като част от всички останали. Тогава ще има и това изискване те също да допринасят според своята оценка, според своята категоризация, но да допринасят с реални неща към икономиката и към бизнеса и да не затъваме в капана на помощите. Това е силно деструктивно за цялото ни общество. В същото време, пак на базата на тази реална експертиза, има хора, които без помощи, те просто не могат да съществуват. Затова тук е много важно да направим това реално разграничение. И обобщавайки резултатите от днешната кръгла маса, искам да поема инициативата тя да стане ежегоден дискусионен форум, на който да обсъждаме всички тези процеси, защото това, както казах, е един продължителен процес. Да дискутираме по-подробно, аз благодаря на заместник-министър Лазаров, по-подробно и нормативната база и къде и как тя още може да бъде усъвършенствана. Да отчетем до година, надявам се, други статистики, по-положителни. Но за да стане това всичкото факт, ще създам и контактна група, която да се ангажира с продължаване на диалога под егидата на президентската институция. Поканвам всички желаещи да се запишат в тази контактна група. Затова ще бъде отговорен господин Донев и това да бъде един непрекъснат процес. Също така ще учредя и годишни награди за бизнеса и трудови организации, интегрирали най-пълноценно хора с увреждания. И разбира се, задължително тук е мястото да се включат и образователни институции, интегриращи успешно хора с увреждания. Ще помоля и госпожа Георгиева да помислят и в Националното сдружение на общините в Република България, дали да ни учредим съвместно награда и за община, развила най-достъпна обществена среда за хора с увреждане. Защото до голяма степен, да ви кажа, това зависи от местните ръководства. В някои общини има вече изградена такава среда. Работи се в тази насока, в други ситуацията е много зле. Като казвам за такива награди, критериите искам да ги разработим заедно. И още веднъж да кажа, това наистина е сложен, много комплексен проблем. Не искам да го израждаме тук под формата на някакви награди. Трябва да се работи здраво, но все пак искам това да бъде един стимул, едно популяризиране на добрия пример, от който цялото ни общество има нужда. Защото достатъчно негативизъм се натрупа в тази сфера. Нека да направим така, че всички заедно, обединявайки усилията си, да работим за положителният пример, да търсим модели, успешни модели. И тук много разчитам на организациите на хората с увреждания, на Министерството на труда и социалната политика, на агенциите, да търсим модели в други държави, които решават успешно тези проблеми. Благодаря още веднъж за днешните откровени дебати и конструктивно участие. Желая ви успех!